Истината за курсовете по маникюр. Не всеки е за тази професия и това не е лошо, но е факт. Наблюдаваме няколко типажа курсисти, които се записват на курсове. Първият типаж. Искам да пробвам нещо ново. Това обикновено не са хора, които се интересуват от маникюр, ходят на маникюр, струва им се достатъчно лесно и искат да се пробват. Също така, това са хората, които обикновено при първото запитване питат: а дали ще учим декорации? Вторият типаж. Това са талантливи и фокусирани момичета. Те вече практикуват вкъщи, правят маникюр на себе си, на роднини, на приятелки, знаят какво иска и де-факто само една диплома ги дели от това да практикуват професията съвсем официално. Трети тип курсисти. Гледат бързи видеа в YouTube, красиви трансформации, маникюри и искат да се пробват. Защо да не? И четвърти тип курсисти. Момичета, които рисуват хубаво и си мислят, че щом рисуват добре, значи ще станат и добри маникюристи. Момичета, рисуването помага, но професията е много повече от това. Но няма значение какъв тип курсисти сте вие, защото 86% от нашите курсисти започват работа веднага след курса.